И ти отиваш и правиш втора такава грешка, като си също толкова богат, колкото доста от пасажирите на Титаник, които са били твърде горди, надмени и самоуверени милионери. Тоест, не си учим уроците, очевадно. Надменността и гордостта е много силна. Точно това, което се повтаря във времето. Вероятно може да се намери дори циклично, стига нумеролозите да се захванат или да се търсят вече астрологически моменти. Трябва да се изследва. Това е сега, кога е построен Титаник, Олимпик. Виждате ли, че Олимпик оцелява? Тоест втория кораб, който е построен, той е долу-горе, мисля, че не потъва и си остава на док и си остарява. Той си приключва дните, като олимпийските богове. Спокойно на Олимп. Докато Титаник е в морската бездна. Това е Сегрегори. Тоест това, което гръцката митология, която аз твърда, че не е гръцка, е тракийска, но това е вече друга тема. Тоест в голяма степен са създали един егрегор. Плюс това е отражение на реална космическа битка. Това се е случило. И ти имаш дързостта да застанеш срещу висши същества, които са извоювали победа. Естествено, че веднага си наказан на секундата.